Уважаеми зрители, започва срещата от първата групова фаза на турнира Дипломатическо поле на Левски и Дипло от Украина. Стартовата традиция на гостите. Дали в Дипло от Украина. Number 2 и Гурчуваков, number 5 Хенри Бука, number 2 Седмисът Мовейко, number 3 Максим Замолдаев, number 3 Майк Александър Зизов.
the team of Levski Lukoil, number 4, Vanlack, number 5, Guajito, number 9, Tokatoso, number 11, Yordan Minchev, and number 13, Assembly Group.
Thank you.
Thank you.
Него и два наказателни удара. Сега за Брандън Янг, ето го нарушението на Санон. Нова смяна предстои да направи Денис Журавлев, наставника на Днипро с номер 7, Анатолий Шундел. Той заменя племекра Хенри Дугът. Шундел бе част от състава на Днипро и мачовете срещу Левски миналата година, заедно с Тимофеенко, с Бондарчук, който все още не е влизал с Закурдаев и Сизов. А Журавлев също бе начало на отбора от 2015 година. Той води Днипро, преди това е работил и като помощник. Два успешни опита за Бранда Янг, с които Левски излиза напред в резултата. Санон за Шундел, той към Самолойски, който Коломойски, молезните, който пропусна сега Бранда Янг, е сам на тройката. Ще има ли девета точка за Бранда Янг? Да, девета точка за него и пет аванс за Левски, у който последни секунди на първата четвърта. Ако повече от секунда разлика между двата часовника, че трудно ще има възможност за атака на Левски, но е важно, по-важно е да се справят домакините в защита и да не е допуснат отбелязване. Шундел ще стреля от тройката, блокирана от Смит. Корниенко там взима топката и пропуска Корниенко, след което и борбата е овладяна от български отбор. Така че край на първата четвърт с аванс от 23 на 18 в полза на Левски Лукойл срещу украинския Днипро. По-добре завършиха българите тази четвърт със серия от 9 на 0, ако трябва да сме по-конкретни, го направиха те. Резултатът бе 14 на 18 в полза на гостите, но със серия от 9 на 0, която започва с една успешна стрела от Иоанна Венцова Петков Левски. Успя да обърне нещата в своя полза и за първи път да има такъв толкова голям аванс и толкова аванс, който ще се задържи някога ден на топката, разбира се. Най-резултатен за домакините е Брандън Янг, който се включи чудесно от пейката и отбеляза на бързо 9 точки с 4 Венцислав Петков, а 6 има Чавдар Костов. Именно те тримата се очаква да бъдат и основните точконосители на
Левски Лукоил, така че да се надяваме, че техните добри изяви ще продължат и нататък двубоя за гостите. Стартирали силно Максим Закурдаев със 7 точки, а с 6 е Хенри Дугът. Играчите на Днипро няма търпение, вече са на терена за начало на втората четвърт, до което остават още 20 на секунди. Костин Папазов е направил една промяна. Кланчинта вместо Рода Минчев, който бе единствен. Престоял всичките 10 минути на терена. 10 минути от първата четвърт, разбира се. Митро Глебов подава към Анатолий Шундел и начало на втората четвърт. Санон за Шундел. Шундел за Корнея Коно. Отново прекрасна работа на Джал Смит в защита. Читам. Читаме срещу Санон. Санон има две нарушения, така че Читам може да е по-агресивен. Подаване към Смит, който прекрасно се справи с Корниенко. Много по-мощен тук Смит от Корниенко с тяло. Буквално прегази съперника си и отбелязва две точки. Зонова защита залагат домакините в тези първи моменти от втората четвърт. Коломойски с къса стрела, тройката и шанс разликата да се вдигне още повече. Дори двуцифрена, ако Венц Петков кара тази тройка, не пропуска. Смит е фаулиран от Корниенко. Корниенко държеше американеца, дори леко закъсня това отсъждане, честно казано. А Максим Закурдаев ще се връща на терена на място на Израел Коломойски. Мрада Янг за Великов. Венцислав Петков за Янг отново. Той финтира Шундел. Дърпане назад. Този път е блокиран от Корниенко. Корниенко чакаше тази страна на Янг и сега подава към Закурдаев. Отново Корниенко срещу него е Читъм. Шундел е на тройката. Вдига се за 3 и Анатолий Шундел вкарва и спира съответно серията на Левски Лукойл, която бе стигнала 11 поредни точки. Асен Великов към Джайл Смит. Смит ще играе отново срещу Корниенко. Смит избива Корниенко. Този път си е научил урока. Корниенко бе готов за атаката на Смит. Втора поредна негова добра изява в защита и шанс за Днипро. Глебов е срещу Великов. И за малко Смит отново да пресече. Шундел сам на тройката. Втори пореден опит за него. Пропуснат е този път. Борбата обаче е за същия този Шундел. И това са две точки за Днипро. Съответно тайм-аут веднага за Константин Папазов, който има претенции към своите състезатели заради това, че не са овладели топката. Отскочила след пропуска на Шундел. Впоследствие обаче тя се върна при него и украинския гард записа петата си точка, намалявайки изоставането на Днипро на 2. Днипро е настоящ носител на купата на Украина и настоящ двукратен носител на суперкупата. Печелена преди началото на сезона срещу шампиона Химик Южни, така че само това може да ви накара да зададете сметка колко сериозен състав е Днипро, макар и изграден от украински състезатели само с един чужденец, но те разполагат с достатъчно класа. Виждате сериозно присъствие в лъжите. Бившият президент на Българска федерация по баскетбол Атанас Тонев, под него настоящият такъв Георги Гушков и легендата Атанас Голумеев. Тук е момента да ви припомня за тези вас, които сте пропуснали, че на 11 ноември предстои честване на 100 годишнина от българския баскетбол. Ще има специално тържество, организирано от нашата федерация, на което се очакват сериозни гости, включително и генералният секретар на ФИБА Андреас Заклис. А тук Райан Райт направи всичко както трябва и в крайна сметка самоотсъдени крачки. Сега иска обяснение от съдята Райан Райт, но
няма нужда от това нещо, защото най-много да се спроси техническо нарушение. Да, факт е, че Райт вдигна и пивотиращия си крак, така че трябва да отчетем точното обсъждане на съдята в този случай. Ран Райт междувременно смени и включили се прекрасно Джайл Смит. На пейката пък е и Бранданяк, вместо него Чедар Костов. Глебов се вдига от тройката, къса ще е стравата. Борбата е за Венцлав Петков. Петков търси Костов, срещу него е за Курдаев. Пас към Ран Райт. Райт този път няма крачки, но няма и кош за Райт. Мал шанс за него. Отново изигра както трябва ситуацията. Райт просто мал шанс. Пас към Санон, той за Шундео. Санон на тройката. Сусанон решава да играе сам, пробива и подаването му не бе много точно. Глебов все пак увадя Санон в ъгъла, стреля от тройката и Сусанон и бележи за 3 точки. Днипро повежда с 1. Санон с силен матч, също не толкова силен. 6 точки има миналата седмица срещу Смоки, но пък силен е бил срещу Киев с 16. Завършва тогава в първия кръг. Санон сега бе блокиран читъм и за нападение остават само 8 секунди. Венцлав Петков за Сен Великов. Той трябва да атакува и го прави с много трудна страва, която обаче влиза. Получава заслужени аплодисменти Великов. Санон тръгва на пробив. Санон много мощен пробив на Санон, но пропуск добра. Работа на Ран Райт, за да попречи на Санон. Венцлав Петков за Великов. Само фъгла Сен Великов. В опит от тройката. Втори поранен кош за Сен Великов. Чудесно включване на капитана на домакините в тази ситуация. И набързо Левски си върна предината, което принуждава Денис Журавлев, наставника на Днипро, да ползва правото си на едноминутно прекъсване. Първо за него. За това полувреме. Та пък е първия кош, отбелязан от Венцлав Петков, още първата четвърта. Сега Минчев ще видите как му подава от ъгъла, за да отбележи и втория си. 4 точки за Венц Петков. Добро негово включване не само заради 4-те точки, но и заради 3-те асистенции. Ето една от тях. Значи Левски с 4 точки аванс. Против Днипро трябва да отчетем и доброто включване на Джайл Смит, най-вече в защита. След негови добри изяви следваха бързи атаки, които помогнаха на Левски да обърне резултата и да поведе. 3 чадъра има Джайл Смит на своята сметка, плюс 2 откранати топки. То за точно 5 минути престой на терена. Сега Смит е на пейката. Тити Папазов пък не прави промени в състава. Такива не извърши и наставника на гостите. Че също 10 от те преди прекъсването. Отново в игра Корниенко получава. Пас към за Курдаев, т.е. ще се спре и няма да бърза. Много зонова защита за Левски след тайм-аута на гостите. Шунде обаче тук не трепва и отбелязва втората си тройка. 8 точки за него и само една аванс за отбор Костов. Дали ще върне тройката? Къса без тревата на Чавдар Костов. Борба за Исус Санон. Само много бърз, много атлетичен и сега пас към Шунде. Корняко е само тройката. Той няма да се колебае. Дали да стреля? Втора тройка поред за Днипро, общо 4 в тази втора четвърт. Две на Шундел, една на Санон и една сега на Корниенко. Костов получи. Костов към Ран Райт. Райт срещу Корниенко. Райт решава да играе сам, пропуска. Ще си вземе ли борбата на Райт? Не. Добре, тук Венц Петков спира Шунде. Той се пак намира начин да стреля пропуск. Чита му вадява топката.
Читам, ще играе ли сам? Да, стреля, пропуска и Клан Читам и Дмитро Глебов овладява, след което ще успокият играта. Създателите на Днипро. Сонон трябва може би да получи добра работа на Венц Петков, за да попречи на Сонон да получи. Тук Райт обаче изпусна Корниенко. Той подаде на Сонон. Това са две точки за Исуф Сонон и 4 вече в повече за гостите от Украина. Две смени е приготвил Костин Папазов. При следващото спиране на играта една пък предстои за гостите. Райт стреля и бележи ран Райт. Но Райт трябва да се справи в защита, тъй като е готов Джал Смит да го заменя. Венц Петков сега чудесна пък работа на Венцлав Петков в защита. Тук Корняков фитира Райт пас към Глебов. Той е сам във ъгъл. Ще има ли нова тройка за Днипро? Късмет за Левски определено. Тази ситуация Великов за Читам. Читам фаулиран от Глебов. Второ отборно нарушение. Два доста малко нарушение от едната и от другата страна. Левски има 4. За първата четвърт Днипро вече е с 9. Общо за двубоя, като две са в тази втора. Две смени и от едната и от другата страна. Всъщност 3 сякаш ще направи Кости Папазов. Върна Джао Смит, Йордан Минчев и Брандън Янг. Излязоха Райан Райт, Клан Читам и Асен Великов. За гостите излязоха Дмитро Глебов и Максим Корниенко в игра. Игор Чумаков и Станислав Тимофеенко. Венцлав Петков получава. Петков, Петков с алюб към Джао Смит. Има нарушение на Игор Чумаков, който влезе в разговор с Джао Смит. Смит тръгна да му говори нещо, най-вероятно за това, че Чумаков му се е подложил. Ще видим тук повторението. Тук виждате как Чумаков наистина избута във въздуха Смит, което по принцип е, може да доведе до сериозно падане. За щастие тук се размина без какъвто и да било инцидент, така че Джао Смит на наказателната линия за два опита и пропуска първия. За Чумаков това е второ нарушение. А Смит може да вкара втория. Пропуска Минчев обаче. Отново фаулиран. По-скоро отново нарушение на Чумаков. Браво на Йордан Минчев, падна. Лошо той е, да се надяваме, че всичко ще е наред с Минчев. Чумаков се обяснява, не знаем защо. Ето тук виждате ясно се забеляза как Чумаков задържа Йордан Минчев. Трето нарушение за центъра на Днипро. Четвърто отборно, така че Левски трябва да се опита да използва това. Щастие всичко с Минчев е наред. Просто получава. Чавдар Костов. Костов ще се спре да стреля за две точки. Брилянтна стрела на Чавдар Костов. Много търпеливо изигра цялата ситуация. Той намери удобния момент, в който да стреля и изравни резултата. Чавдар Костов 3 минути и 22 секунди има до края на първото полувреме. Левски и Днипро играят много равностоен двубой. Хенри Дугът се върна в игра за гостите. И това сега е нарушение на Чавдар Костов при борбата за позиция срещу Чумаков. Много добър фаул на Костов. Първи за него, първи за отбора. В тази втора четвърт Исуф Сонон ще излиза на него място Александър Сизов. Получава Закурдаев. Той към Тимофенко. Тимофенко тръгва навътре. Връща на Закурдаев и той е сам на тройката. Пропуска. Тимофенко взима борбата. Е фаулиране от Джайл Смит. Първи фаул за него. Вече втори отборен. От това е поредна борба в нападение, която гостите овладяват номер 8. И сигурно сте нещо, върху което на почивката ще бъде обърнато внимание от
остава на домакините. Тук липса на комуникация в защита между Минчев и Костов. И Тимофенко бе оставен сам, за да отбележи първия си кож в двубоя. Фаул сега на... Не, има нарушение в нападение, дадено на Йордан Минчев тук. Ще да кажа, че би е фалиран Костов, но съдята е видял фаул на Данчо Минчев и това е първи за него, трети за Левски. Само за минутка домакините натрупаха три лични нарушения. Тук за Кордаев е изпуснат след, като бе поставен за слон в гърба на Чавдар Костов. Отново поне сякаш липса на комуникация между Костов и Смит, в случая Джаз Смит, трябваше да помогне на своя съотборник при поставянето на заслона, да му каже, че има такъв и да се дръпне по-назад, да посрещне за Кордаев, който не е безпокоявал, набеляза втори поне кош за Днипро и поради това Костатин Папазов взе тайм-аут, за да обясни някои неща на своите възпитаници, които представят по-добре от миналата седмица срещу Киев, но за съжаление към момента изостават. Първо че дайте на папир. Guys, don't forget. Bump here and switch this player. Switch all ever. Най-вече за последните две ситуации говори Папазов, за първата, при която от аута бе изпуснат Тимофенко и за това, че там грешката била на Чавдар Костов и втората съответно на Джаз Смит, дано естествено играчите на Левски да си вземат поуки, за да не допускат повече такива грешки. Бранение към Чавдар Костов, фаулирането от Сизов и ще застане на наказателната линия. Усети се Костов, че Сизов бе плътно залепен за него и тръгнали. По всяка вероятност ще получи нарушение, което се и случи. Беше първи опит за Костов, който изпусна един наказателен удар в първата четвърт. И при втория безпогрешен Костов вече с 10 точки. Първият двуцифрен актив за отбора на Левски, а изобщо в двубоя с Изов. Към дугът тръгва навътре, пас към за Кордаев, който е сам във ъгъла, ще пропусне за Кордаев. Там здрава битка, спечелена на края от Джао Смит. Страхотна работа на американския център. Костов спира се за две точки, стреля Чавдар Костов и чудесна работа и на Костов тук. Равенство отново 38 на 38 след четирите първи точки на Костов. Тимофенко срещу Смит спира се. Обаче Тимофенко краде топката, по-скоро избива топката Йордан Минчев. Тя попадна във Венцова Петков. Сам е Костов. Чудесна работа на Петков. Костов за трика с тръбата за Костов, който след това фаулира дугът. Четвърти отборен фаул, втори за Костов и честно казвам, не е толкова лошо нарушение, тъй като сам напред бе изтичал Сизов и дугът щеше да го намери, което щяха съответно да са лесни две точки за гостите. Така че добър фаул на Костов от тази гледна точка. Лош от гледна точка на това, че е втори за него и сега бе заменен от Хуан Читъм. За Кордаев. Саме на тройка за Кордаев. Дълга две стрелбата за Кордаев. Там топката е от Тимофенко. Последен той е играл с нея доста нагъсто. Бяха там Тимофенко, Смит и още някои състезатели. Тук ние ще видим от това повторение. Да, тук грешка на съдята, която е в полза на Левски. Видя се ясно, че Джао Смит игра последен с топката, но ние няма да му се сърдим. В случая на съдята Венци Петков се опитва да вкара тройка. Венци Петков за три. Има и лична агитка Венци Петкова в залата. Някои от него и близки приятели са дошли да го подкрепят. И на всяко хубаво действие на Петков те стават и се радват. Тук Йордан Минчев фаулира
Тимофенко, който бе изпуснат от Куан Читъм. Яхте чудесно повторение на тази ситуация. Тимофенко на наказателната линия. Важно ще е за Левски да влезе с аванс на почивката. Тимофенко сега пропускат наказателната линия. Едва втори опит на играч на Днипро от фаул линията бе. Този Левски е с 14.5 пропуснати. Тимофенко вкарва втория. Гостите обаче с 7 тройки срещу само 3 за Левски. Лукойл, Венци Петков. Също него е Тимофенко. Петков за Смит. Смит връща на Петков, който подава на Читъм. Читъм. Янк към Минчев. Минчев тръгва на пробив и прекрасно проби тук Йордан Минчев, за да отбележи и той две точки да даде аванс от 4 на Левски. Последни 40 секунди на първото полувреме. Чумаков за Сизов. Добре раздаваха топката. Гостите, дългът на тройката пропуска, но за съжаление бе фаулиран от Венци Петков и това означава 3 наказателни удара за американеца. Бяхме на първи ред и половинката на Чазар Костов. Над нея тази на Райан Райт. Дугът, Хенри Дугът ще е на наказателната линия за 3. Три опита, след което остават 29,6 секунди до края на първото полувреме. Тоест, хипотетично и двата отбора могат да имат нападение. Пускали втори опит. Дуга, да, това е добра новина за Левски, така че разликата най-много може да падне до 2 точки. А Максим Корнеев се връща в игра, ако Дугът отбележи, но не го направи. Има един таймаут да взима треньора на гостите, предполагам, ако Левски отбележи, той ще си го поиска. Бранда Янг с топката. Бранда Янг, Янг пас към Куан Читъм. Куан Читъм с дърпане назад. Чудесно от игра на Куан Читъм. А Журавлев в крайна сметка не си взе таймаута. И тук Чумаков стреля от центъра, но доста, въпреки че бе доста близо да отбележи Чумаков, но след като прозвуча сирената, Чумаков стреля топката от центъра, така че това първо по време завършва. Добре за Левски, Лукойл. 5 точки аванс за домакините. 45-40 резултата в полза на възпитаниците на Константин Папазов. 5 точки бе разликата и след първата четвърт, когато резултата бе 23-18, така че втората е 22-22, най-резултатен. Ечев Дарк Костов с 10 точки. 9 има Бранда Янг, всичките през първата четвърт с 7. Е Венцислав Петков. За нас предстои пауза, след което ще се върнем в зала Универсиада, за да проследим и второто по време на третия матч от груповата фаза на турнира за Купата на ФИБА Европа за Левски Лукойл. След 20 минути игра Левски Лукойл, Днипро 45-40. Thank you.
Да. Левски Лукоил е на Днипро с 45-40 в матч от груповата фаза на турнира за купата на FIBA Европа. След едно полувреме игра сините имат аванс, който естествено не трябва да ги успокоява, но който все пак е предпоставка за добри изяви и положителни действия през второто полувреме. Най-резултатен за състава воден от Костин Папазове Чавдар Кото с 12 точки. 9 има Брада Янг. Всички дошли през първата четвърт, а с 7 е Венцислав Петков, който се включи много добре, не само със своите 7 точки, но и с 4 асистенции, които направи гостите. Към момента са водени от Анатолий Шундел с 8 точки, Максим Закордаев с 9 и Хенри Дугът с 7 общо взето. Наблюдаваме един равностоен двубой, в който и двата отбора се разменяха да правят серии и да имат водачество в резултата. С по-добър завършек на втората четвърт, това че Левски си осигури аванс от 5 точки. Те завършиха четвърта с серия от 11 на 2, след като Днипро бе повел с 38-34. Левски направи серия от 11 на 2 и така. Има аванс от 5 точки. Аванс обаче, който е прекалено малък за каквото и да било спокойствие, и със сигурност има неща, върху които от щаба на сините са наблегнали на почивката. Неща, които искат да подобрят, и такива, които съответно искат да продължат да правят добре, като например за подобрение е борбата под собствения кош, тъй като Днипро има 8 борби в атака и пазенето на стрелата от тройката на съперника, който отбеляза 7 тройки, но 20 опита, 35% е показател, който не е лош, но не буди чак такова притеснение. Днипро обаче е отбор, който стреля много добре далеч, показа го в предишните няколко двубоя в турнира и трябва да продължат сините още повече да внимават за стрелбата от далеч. Двете петиции вече са на терена. За Левските започнат Бранда Янг, Чавдар Костов, Йордан Минчев, Клан Читъм и Райан Райт. За гостите от Украина Хенри Дугът, Александър Сизов, Максим Закордаев, Станислав Тимофенко и Игор Чумаков. Първото нападение ще е за Левски, което е възможно за домакините да увеличат своята преднина. Райт получава срещу Чумаков, ще играе той. Чумаков е с 3 нарушения и Райт използва именно това. Бе ударен в лицето от центъра на гостите. Поради това сега играта е спряна. Явно има, виждате тук повторение на действието на Райан Райт. Явно има кръв от носа на Чумаков и сега Максим Корниенко го замени кръв от носа или от устата, не съм толкова сигурен. И трябва да бъде заменен естествено центъра на Днипро. За нас обаче важното е, че още при първото нападение домакините успяха да отбележат. А тук е отсъдено техническо нарушение на Константин Папазов, тъй като в опитите си да накара своите да действат още по-енергично наставникът на Левски Лукоил
навлязал на терена и това в случая бе санкционирано от един от съдиите. Успешен бе опитът от наказателната линия за гостите. 47 на 41 е резултата. Дугът получава. Корниенко отново. Дугът с пробив, който пропуска. След това и добавката му е неуспешна. Йордан Минчев тръгва напред. Пас към Ранда Янг. Той не вижда Минчев, който бе останал сам. Пас към Читам. Читам е срещу по-ниски от него Дугът. Сега Читам застава на позиция. Костов не му подаде, тъй като и Сизов не му позволяваше да направи това и в крайна сметка си изпроси нарушение Костов. Втори фаул е това за Александър Сизов. Бранда Янг за Костов. Костов към Райт и това е опит за забивка на Райт, който е неуспешен, но има нарушение на Тимофеенко, което ще прати Райт на наказателната линия. И чудесна работа тук на Костов и Райт. Виждате колко добре комбинираха. Райт бе освободен и Тимофеенко го наказа с нарушение. Райт на линията за два опита. Първият е точен. Сигурността има какво да се желава от играта на Ран Райт. Костин Пападов се опитва да го разчита много на него в двобой, особено днес, за да атакува с гръб към коша. През първото време отигра добре някои ситуации, но успя да ги отбележи. Сега започва добре второто с 4 поредни точки. Дугата се вдигна, друга Тимофенко, обаче се вдига от тройката, неуспешна стрела. Читам скача най-високо и овладява борбата. Шанс за бърза атака за Левски. Костов към Минчев. Читам е сам на тройката, ще стреля Клан. Читам за 3. Пропуск за американеца. Сега Сизов бе там сам, той не се реши да стреля. Дугът към Тимофенко и той след пропуска преди малко не стреля тук със сериозно закъснение от съдени крачки на Тимофенко. Виждам, че Игор Чумаков ще излезе от залата заедно с един от физиотерапевтите на Днипро или с доктора, не съм сигурен. Че явно ударът в устата е бил по-сериозен. Райан Райт срещу Корниенко. Тук нови две точки за Райан Райт. Чудесна работа. Райт 6 поред за него и в 10 аванс за Левски. За първи път двуциферна разлика в двубоя. Ще бъде ли намалена тя? Не е. Сизов пропусна тройката, но Райт е фаулирал Корниенко. Получава Корнеко, има обаче ново нарушение. Той е на Йордан Минчев срещу Сизов. Втори фаул за Минчев, втори за отбора на Левски в тази четвърта, откато са минали пък 2 минути. Райт излезе срещу Закордаев, Корнеко пък и срещу Читам. С по-нови смени играха тук Левскарите. Секордаев пробива, пропуска. Корниенко обаче успява да добави. Не бе блокиран Корниенко, но ето нещо, което са си взели пук играчите на Левски в първото полувреме от подобен аут. Гостите отбелязаха. И сега състезателите на Левски направиха смени, които попречиха на Днипро да имат отворена стрела, в крайна сметка вкара Корниенко, но доста трудно. Костов в последната секунда на атаката пропуска. Янг взима борбата и там има нарушение. Там стори ми се, че бе отсъдено нарушение, но тук поне необяснимо за мен не е даден фаул на Хенри Дугът.
Но естествено преценка на съдията, така че атака за Днипро, другът за Тимофенко. Той е сам на тройката отново. Пропуска Минчев, се надскача с Сизов. Увисна Минчев и не успя да въведе топката. Първоначално за Кордай пропуска този път Минчев. Няма да има проблем да хване борбата. Брандън Янг. Янг за Райан Райт. Райт късмет тук, щопта не му бе отнета. Райт пробива фаулиране Райан Райт и застава на наказателната линия. Тук късмет, щопката се върна в Райан Райт, след това имаше нарушение на Максим Закордаев и гостите ще правят смяна. Излиза Сизов и Сусано на негово място. Пълня ви избран под номер 44 в драфта на 2018 година от Washington Wizards е Сънон. Със сигурност в него има потенциал само на 20 години. Избра да се завърне в родината си Украйна, където да продължи развитието и след сезон и половина в словенския Олимпия. Сънон с 5 точки преди почивката. А сега само всъщност два успешни опита за Райан Райт и разликата отново е 10 точки. Както преди малко на вашите екрани и частната охрана, с която пътуват гостите. Казах ги, те са дошли тук с чартър. Тук прекрасна работа на Костов, който застана на пътя на Тимофенко и го принуди да изпусне топката. В крайна сметка тя се докосна в тялото на Костов и излезе от него в Дмитро Глебов. Заменя Тимофенко. Тимофенко е един от най-добрите състезатели на Днипро. Днес, поне за сега, да се надяваме, че ще продължи така до края на матча. Не се представя на обичайното си добро ниво. А изпуснате Корниенко и тук има две точки за Днипро. Този аут отново. Чудесно изпълнен от гостите. Минчев срещу Санон. Трябва да внимава Данчо Минчев. Минчев за Райан Райт. Райт пак ще играе сам. Райан Райт този път Корниенко го спира. Санон тръгва на пробив и каква защита на Брандън Янг. Читам е срещу Закордаев. Закордаев срещу Читам. Читам затворен, грешка на Читам и Дугът къде ще го блокира ли Минчев? Не. Има две точки за Хенри Дугът. Две поредни грешки в нападението за Левски. Минчев на пробив. Минчев спрян с всъщност топката е последна от него. Не успя да играе, да, с нея Максим Корниенко, така че грешка на Йордан Минчев тук и топка за Днипро, 6 точки е преди едната. Клан Читан заменен от Венцислав Петков и отново Минчев ще мине на позиция 4. А Венци Петков ще пази и Сусанон, добре се справи преди почивката Петков и в нападение и в защита бе доста активен. Корниенко финтира. Добре, там Петков спря Корниенко, пропуска Санон. Корниенко обаче взима борбата и това са две точки за него. Продължаваме средата на трета четвърта серия от 6 на 0 за гостите от Украйна. Янка към Петков. Той с пробив, който е спрян от Исуф Санон. Закордаев ще има ли две точки на Закордаев? Да, и Константин Папазов е принуден да вземе тайм-аут. Първи за него. През това второ полувреме, тъй като гостите направиха серия от 8 на 0, след като Левски бе повел с 10 точки и това съответно много бързо ги върна в боя. Ето иначе как добре започна Райан Райт. Много активен бе тук от началото на това второ по време. Всъщност Райан Райт е отбелязал всичките 8 точки, които Левски има вкарани след почивката. И
е време и неговите съотборници започват да бележат, тъй като и Райчета предстои да бъде заменен от Джайлс Смит, който пък е с 3 чадъра и 2 откранати топки през първото по време. Видяхте там, че има рана на лакътя на Минчев. Ако следите, забележат, че има кръв, Минчев ще трябва да бъде заменен. Гостите не правят промени, докато за Левски ви казах една такава. Джао Смит вместо Райан Райт. Костов. Костов за Смит. Той чудесно към Петков. Само фъгъл е Венци Петков и пропуска от тройката. Там топката обаче за Минчев, тъй като Костов добре я изби. Алиопли ще има тук на Джао Смит. Не успя да хване пас към Минчев и тук пропуск на Минчев. Не има нарушение на Хенри Дугът. Дугът търси обяснение от естонския съдя. Спиране от Санон. Ето тук явно Дугът закачи по главата Йордан Минчев и поради това отсъдено. Нарушението на американеца, за когото това е втори фаул. Асен Великов междувременно влиза на терена вместо Брандън Юнг, а Минчев на наказателната линия за два опита. Първият е точен. Следващата седмица предстои третото и последно домакинство тази групова фаза на Левски Лукоил от турнира за купата на ФИБА Европа. Гост тук ще е Цмоки Минск с бившия български национал играч на Рис против Лукоил академик Бранко Миркович и шампиона с Балкан от миналия сезон Александър Гаврилович. Така че със сигурност много интересен мач ни предстои и след една седмица отново 19 часа в зала Универсиада. Отново пряко е в ефира на БНТ. А Корниенко сега е сам стреля за две точки. Къса ще дойде стрелбата му, но късмет топката се удари в табото и след това влезе. И Чавдар Костов и помогнал така ли иначе. Щеше да влезе тук топката, така че разликата пак е две точки. Петков получава. Асен Великов към Костов. Чавдар Костов към Великов. Великов тръгва на пробив и изважда към Минчев, който не успя, за съжаление, да хване топката и тя излиза в аут. Дугът с топката, срещу него е Асен Великов. Хенри Дугът за 3. Дугът пропуска. Великов взима борбата. Петков към Минчев. Минчев срещу Закурдаев. Тити Папазов му казва да играе. Минчев го прави и успява да вкара Йордан Минчев. Много добро отиграване на Минчев в тази ситуация. Четвърта поредна негова точка. И 4 в повече за Левски Лукоил. Дугата нарушение на Асен Великов тук има. Дугът си помогна с лявата ръка, нещо за което каза на съдията и Великов. Е, тук ще видите как с лявата ръка Дугът си помогна и си създаде предимство. А ето сега, че съдите забелязаха раната на ръката на Данчо Минчев и той трябва да бъде заменен от Клан Читън. Връща се и Станислав Тимофенко в игра. Максим Корниенко пък излиза за гостите. Корниенко е роден в Днепропетровск, така че играе в родния си град той. А Глебов получава. Там пък е сам необяснимо защо Дугът и огромен късмет за Левски, ще пропусна пак. Една добра защита направиха сините при кой изнасяне на топката от аута и след това две лоши късмет, че този път нямаше кош за Днипро, а сега хубав пробив на Асен Великов. Завършил с нарушение на Тимофенко. Много смело и агресивно Великов проби. Ето тук бе ударен дясната ръка от Тимофенко. Ясно се видява на това повторение. Не знам защо крилото на
Днипро недоволство от това отсъждане и, има, и го спорва. А Великов е точен от линията. Добро включване за него. 6 точки има. Виждате Георги Бошков. Бившият тренер на женския национален отбор е в залата също. За да наблюдава двубоя. Великов, за съжаление, пропуска втори опит, но разликата за Левски е от 5 точки. Там ще има ли открадане на топката? Не. Тук пробив на Санон, пропуск. Читам ще овладее и изнася предно поле Чинтън. Пас към Великов. Той му връща. Читам за Джао Смит. Взел чудесна позиция Джао Смит и пропуска. Ще добави ли Джао Смит? Да. Провали асистенцията на своя съотборник Джао Смит, но по-важното в случая е, че има две точки за Левски Лукойл и разликата стана 7. А чудесно се освободи там за Кордаев. Ще вкарали, за съжаление, за Кордаев. Бележи нова тройка за Максим Закурдаев, който вече има 12 точки. Смит срещу Тимофенко, затворен там пас към Веси Петков. Той за Сен Великов в ъгъла, ще върне тройката. Великов не, борбата е за Дугът. Хенри Дугът, фаулиран от Куан Читъм. Много правилно нарушение на Читъм, тъй като той е четвърто отборно и спря, разбира се, почти сигурен кош за гостите. Анатолий Шундел, сега заменя Дугът, който излиза на Куцвеки. И падането преди малко явно се удари гарда на украинците и изпитва леко неразположение. А Чадар Костов пък излиза за Левски. Влиза Брандан Янг. Митро Глебов с топката за Шундел, който наниза на бързо 8 точки през противовреме. Сега още с влизането си в игра вкарва и на всичкото горе е фаулиран. Нарушението Машинето на Джао Смит. Ето тук виждате, да, Джао Смит дръпна за лявата ръка Шундел. И възможност за гостите да намалят до една, правят го. Те 60 на 59, 95 секунди има до края на трета четвърт. Петков за Брандан Янг, който поне за сега това второ по време е доста тих. Ще има ли първа атака на кож за него? Не. Читам за 3, не успява. Чудесна работа на Джао Смит, който краде топката за трети път тази среща. Янг, също него е Санон. Янг с обръщане и дърпане назад. Две точки за Брандан Янг. И точно минута преди края на трета четвърт Левски повежда с 3. Глебов, избита ли му е топката, запази в своя ден сякаш той, ще има спорна, тя е за Днипро, но само 10 секунди ще останат за нападение на гостите. Трябва преди това естествено да бъде забърсан. Терена 62 на 59, води Левски около 47,7 секунди края на трета четвърта, 10 секунди за нападение на гостите от Украина. Глебов получава стреля за две точки, но хубава стрела на Дмитро. Глебов, кланчите направи всичко възможно, но в моменти като този дори най-добрата защита не е достатъчна. Сав Петков с топката. Пас към Брандан Янг. Янг срещу Тимофенко. Стана Янг. Тимофенко го спря. Там крадат топката гостите. Тимофенко за Закурдаев. Ще спрат ли? Да, спряха се играчите Днипро, тъй като ще играят до края на трета четвърта. 6 секунди вече за Исус Санон. Санон пробива и завършва с две точки. Брандан Янг няма да успее да изстреля топката, за съжаление. Тази четвърт завършва лошо за български отбор, който на два пъти побеждаше с 10 точки през нея, но в крайна сметка гостите подобриха представянето си в защита и
успяха да обърнат нещата в своя полза. 63 на 62 за Днипро след 30 минути игра. Кърстини, последната четвърта да наблюдаваме от този двой. Което естествено се надяваме, че се завърши с победа на Левски Лукойл и тя ще е първа за тима в тази група, която Смоки Мински е убедителен лидер, след като вчера на игра категорично като гост Киев Баскет с 99 на 75, а следващата седмица Смоки Мински ще гостува тук отново от 19 часа в сряда на 13 ноември. Ще можем да гледаме Бранко Миркович, иначе за момента по 12 точки имат Чавдар Костов и Райан Райт за Левски. Райт кара първите 8 за сините, които естествено днес са в домакинския си бял екип. Първите 8 за трета четвърт бяха дел на Райт. 12 има Костов, 11 има Брандън Янг. За гостите за Курдаев е с 14, с 11 са Анатолий Шундел и Сим Корниенко. Само една тройка отбеляза Днипро през тази трета четвърт, но за сметка на това тима залагаше на атаки към коша, които бяха успешни и след 23 на 17. След 23 на 17 в трета четвърт Днипро е напред с 63 на 62 преди последната, която ще започне с подана на Йордан Минчев към Брандън Янг. Освен тях двамата, Чавдар Костов, Кланчита ми, Райан Райт за Левски, за гостите Шундел, Сизов, Глебов, Санон и Тимофенко. Тимофенко добре се справя с Райт, не му позволява да получи и трябва да атакува Костов, тъй като времето изтича. Костов тръгва на пробив и е спрян. Райт ще добави ли? Успява да го направи на време Райан Райт. Каза се където трябва Райан Райт в точния момент. Санон с много хубав пробив и шанс тук за Левски. Топката завъртя около ринга и излезе. Костов към Брандън Янг. Янг отново търси Райт. Този път срещу него е Санон. Санон не е здравичък и го фаулира. Тук не е много спортсменска проява на Исус Санон, честно казано, тъй като нарушението бе отсъдено, той не спря да държи Райан Райт. Тук вече прозвучал сигнал и виждате, Райан Райт се опитва да се освободи от Санон и украинец продължава да го държи. Сега тримата съдии дискутират дали трябва да отсъдят нещо по-различно в тази ситуация. Естествено, браво и на Райт, че не реагира на тази провокация. Определено е такава. От Исуф Санон. Тук естествено съдиите дискутира дали да бъде отсъдено техническо нарушение, да е по-скоро неспортсменско нарушение на Санон. Не, обикновен фаул, топка за Левски Лукойл под коша. Трети фаул за Санон. Костов получава добър заслон, имаше там, пропуска обаче Чавдар Костов. Добър заслон имаше за Чавдар Костов, който го освободи от Исус Санон, но Костов в случая не успя да отбележи. Сега Санон за Тимофенко. Сам на тройката Тимофенко и време беше да отбележи Тимофенко, тъй като на няколко пъти бе сам и пропускаше. Сега при четвъртия си опит отдалеч е точен Станислав Тимофенко. Костов за Брандън Янг. Янг тръгва на пробив и ще пропусне. Има обаче фауна на Тимофенко, по всичко изглежда срещу Райан Райт при борбата под коша. За него е трето това лично нарушение. Костов се опита да получи, прави го и сега е срещу Шундел, пас към Брандън Янг.
Янка трябва да атакува, тъй като няма време. Справи го с трева тройката. Бранда Янк и успява да отбележи Бранда Янк. Сякаш не обича да стреля много далеч с Бранда Янк, но вече има две тройки. Днешна среща предпочита да атакува и да стреля от средно разстояние Янк. Янк тук има нарушение в нападение на Тимофенко. След сблъсък с Чадар Костов, ето тук. Виждате, определено факт е, че Костов изблъска Тимофенко, но по-скоро Тимофенко връхлетя върху българския национал. Точка ван за Левски Лукойл и нападение за домакините. Костов за Куан Читам. Читам само с две точки и сега изключително лошо отиграване на Куан Читам, който всичко излезда. Да, ще бъде замен от Джао Смит тук. Тук Янк изпусна Шундел. Добре възстанови защитата на Левски. Не позволи на Санон да има отворен с тръбата тройка. Сега все пак той решава да стреля. Пропуска Минчев с борбата и Костов сега е с топката. Няма да спочи това подаване към Райт. Минчев за Смит. И Бранда Янк за Костов. Трябва да се атакува вече. Костов го прави. Доращита на Санон. Пас към Минчев. Последната секунда на атаката Минчев не успява да оцели ринга. Санон изпуснали топката. Санон, да, Джалсмит е сам напред и тук ще последва мощна, всъщност не беше мощна забивка, но по-важното естествено, че Смит вкара, краде за пореден път топката и това означава 3 точки в повече за Левски Лукойл съответно. Таймаут за Денис Журавлев, наставника на Днипро. След нова грешка на неговите момчета, в случая на Исуф Санон, който избърза малко, честно казано. И именно за това бе намекнато от помощниците на Журавлев, които сега се опитва да го окуражат. За нас естествено, такива действия на Санон са положителни и ще бъде обаче заменен 20-годишния украинец, родители от Украина и Буркина Фасо. Роден в Донецк, Исуф Санон. Едно много силно европейско първенство за юноши. За първи път прикова погледите върху него и там бе забелязан от отборите от NBA, които го следиха и след това го избраха, в случая Washington Wizards. Виждаме тройката на Станислав Тимофенко. Шундел, Закордаев, Сизов, Глебов и Корниенко. Това са тримата. Всъщност, моля да ми взите, естествено, петимата стезатели на Днипро на терена за Левски. Чадар Костов ще получи кратка почивка. Венцислав Петков е в игра. Петков. Там върната топка. Тък му ще кажа, че Шундел настъпи крайната линия, всъщност линията на центъра и съдята не отсъди, но макар и с малко закъснение е факт върната топка и видяхте как топката тупна на линията. Това означава грешка за Днипро и атака за Левски Лукойл. Може би да се трябва да поздравим Венц Петков за защитата. Янк сега срещу Шундел. Янк финтира съперника, пас към Минчев. Минчев стреля от тройката с висока права. Чудесна стрела на Данчо Минчев. Прави разликата. Той 6 точки в този момент. 72 на 66. Шундел за Сизов, стрелял тройката, Шундел бе забравен тук. Всъщност бе му дадено много пространство и той вкарва трета си тройка.
До един момент защита на Левски се справяше чудесно с това нападение на Днипро, но миг загуба на концентрация и бяха наказани домакините. Венц Петков за Смит, отново Венц Петков, той ще върне ли тройката? Не, но Минчев скача много високо, за съжаление не успя да хване. Борбата, Шундел за Корниенко. Корниенко към Глебов за Кордаев. За Кордаев иска за Сон от Райт. Там стана смяна и Шундел отново за Трин. Каква тройка на Анатолий Шундел, за съжаление. Дори не бе хванал топката за нормална стрела Анатолий Шундел, но в случая, когато ти върви, както и днес се случва с него, четвърта тройка за Шундел и равенство 72 на 72. Янка за две, Бранда Янка, много хубава атака на Бранда Янк отново. 16 точки за него, става най-резултатен за Левски Бранда Янк. Сизов за Глебов, Шундел сам, добро раздаване, Корниенко ще стреля, пропуска. Спасена е топката, но няма, 24 секунди. 24 секунди в нападение са отсъдени. Ери Дугас ще влиза в игра. Тръгна Шундел да излиза, но едва ли има треньор, който го замери в този момент, освен ако самия играч не иска това. Александър Сизов на пейката. Место него Хенри Дугът. За първи път днес заедно и Шундел и Дугът в игра. Анатолий Шундел вече има 17 точки. Най-резултатен е в двубоя той. Благодарение основно, разбира се, на 4-те си тройки тук. Джа Смит изпуска топката и тя излиза в аут. Чедар Костов. Чедар Костов вместо Джа Смит. Седем точки, 8 борби за Смит, като има и 3 чадъра и 3 откранати топки в актива си. Много полезен в някои различни аспекта Джа Смит. Тук Венцлав Петков и изпусна Хенри Дуга. Там очакваше той Райан Райт да му помогне, но Райт бе тръгнал да гони Максим Корниенко на тройката и това означава равенство в резултата. Янг сега е срещу Корниенко, Райт срещу Шундел, но топката е далеч от Райан Райт. Бранда Янг, топката му избита от Глебов, Костов я взима, стреля последната секунда, Костов и каква тройка на Чавдар Костов! Невероятна тройка, разбира се, с най-малка доза късмет, но важно е, че топката е вътре. Пропуск сега на друга шанс за Левски, пас към Бранда Янг. Янг за Венцлав Петков. Петков трябва да успокои вече нападението, тъй като бърза атака нямаш как да се получи. Минчев тръгва напротив пас за Янг, но права в ръцете на Шундел. Четирима на един са гостите и тук има две точки за Максим Корниенко. Увисна Данчо Минчев и за съжаление подаването му не бе добро. Пропусната чудесна възможност от психологическа гледна точка за Левски с това нападение. След невероятна тройка на Чавдар Костов в последната секунда на атаката с една ръка, с табло. Нещо, което разбира се много рядко ще влезе, но както и онази на Шундел бе в някаква степен късметлийска, така и тази на Костов. Значи съдбата си го върна, за съжаление след това пропуска атака на Левскарите и все пак те продължават да имат аванс, който е една точка до края, има 184 секунди. Важен матч е този за двата отбора. Сякаш една идея по-важен за българския, тъй като на Днипро от тук до края предстоят три домакинства и при победа във всички от тях тима може при победи във всички от тях тимат може да има надежди за класиране напред, докато за Левски има само нещо от домакинство, т.е. срещу Смок и Минск следващата седмица. След това и две гостувания на Киев и на
Днипро два пъти, две поредни седмици ще ходят сините към до Украйна. Разбира се. До тогава има доста време. Първо да се надяваме, че Левски ще успее да запише първи успех тази вечер срещу Днипро. Един отбор, който никой не е запоценял как стана дума. Настоящ носител на купата на Украйна и на суперкупата, спечелена срещу шампиона Химик Южни преди сезона. Райан Райт получава. Райт ще играе срещу Корниенко. Корниенко опита да му избие топката. Райт подаде към Минчев, но Минчев пропусна. Дългът сега получава. Добра работа на Костов, за да избегне заслона Корниенко. Пак дългът 5 секунди. Трябва да внимава тук защита на Левски. Дългът е фаулиран от Костов, за съжаление. 2,4 секунди оставаха само за нападение, но дългът не е лесен за спиране. Джао Смит вместо Райан Райт. Райт има 14 точки. И само две борби. Смит е по-полезен в защита и в обявяването на топките, отскочили от ринга. Смит със какъв чадър на Джао Смит след това. Мал шанс за него, тъй като успя да хване топката да избие в дугът, но се върна право в ръцете на Смит, но така ви казах, че в защита Смит е по-полезен. Четвърти негов чадър. Има и три откранати топки. Центъра с номер 10. Корниенко се реши да стреля. Корниенко, дугът. Дугът за Глебов. Той се дърпва назад за две точки и много дълга страва. Няма дори ринг борба за Джайл Смит, номер 9. Има и 7 точки Джайл Смит. Близо до това да направи дал-дал. Естествено по-важно е Левски да спечели. Венци Петков стана срещу Корниенко. Смит влиза навътре. Пас към него от страна на Венцова Петков и нарушение на Максим Закурдаев. Той е трето за него, четвърто за отбора на Днипро в тази четвърт. Брандън Янг към Венцислав Петков. Петков с топката. Пас към Янг. Там добре помагат играчите на Днипро, за да не получи Джао Смит. Току-що Янг чудесно пазен от Санон. Янг с практика невъзможност за вкарване страва. Всичко това дошло от брилянта защита на Исус Санон в тази ситуация. И Асен Велико сега сменя Венци Петков. А Тимов Енко пък в игра на място на Дмитро Глебов за Днипро. Левски Лукоил води с една точка. Има минута и 29 секунди до края на този двубой. Тук дугът подава към Корниенко. Корниенко е много сам на тройката. Да му пожелаем да изпусне правило Корниенко. Там за Кордаев взима борбата. Право в ръцете на Брандън Янг, обаче хваща топката. Много добре усети Янг какво ще направи за Кордаев и буквално го излъга в случая Янг. Янг за Великов, който смени Петков. Пак Янг срещу Корниенко. Той е подаване към Джайл Смит. Обаче тук има фал в атака на Джайл Смит, който с лявата ръка избута дугът. Ето тук ще се види как с лявата ръка. Може би и да не е било чак толкова сериозно избутването, но самото движение бе достатъчно, за да бъде санкциониран на Джайлс Смит. Клан Чита вместо Асен Великов, тъй като с по-висока петица играе в момента Днипро. Дугът остана сред Читан, пробива дугът. Добра защита на Читан. Там борбата за кой ще е тя? За гостите от Украйна. Дугът много тръгва на пробив, много е рязък. Дугът Санон, спряне от Джао Смит и там има
Там е фаул на Максим Корниенко срещу Кланчи и там той ще го прати на наказателната линия. Отново защитата на Джаз Мит, това, че бе ключова, ето тук срещу Санон. И разбира се, поздравление за Читъм, който бе взел чудесна позиция. Читъм с изключително важно изпълнение на наказателни удари. Точен при първи опит. 78 на 76 за Левски Лукойл срещу Днипро. Гостите имат право на две прекъсвания. И първото от тях ще бъде взето сега от Денис Журавлев. Два успешни опита за Куан Читъм. Четвърта точка за него. От тези две идват в много-много важен момент. Три в повече за Левски Лукойл срещу Днипро. 36,6 секунди има до края на тази среща. Топка за украинците ще има след това прекъсване. Много важна защита предстои за българския вице-шампион. Шампионите от Балкан снощи загубиха втори преди матч, този път при гостуването на шведския Сьодер Тале. Там обаче шансовете също остават, разбира се, следващата седмица Балкан гостува на Енисей Красноярск, след това предстоят две домакинства на Куш и Сьодер Тале, които ще се гонят победи, които биха дали шанс за ботевградчани да продължат напред. Левски обаче сега гони такава, която да запази шансовете на има да остане в играта за едно от първите две места, както и Кости Папазов каза преди боя и не само преди този, а и от самото начало на групата. Изключително равностойна група с един по-изявен фаворит. Това е Смоки Минск, който го показа в срещите до момента. От предно поле ще изнасят топката. Гостите това ще им даде 14 секунди за нападение. Не е направил смяна състава си наставника на Днипро. Не е направил такава и Костатин Папазов. Атака за гостите. Дугът с топката. Дугът тръгва на пробив. Изпусне от Бранда Янг и мал шанс за Дугът. Чудесна работа обаче на Корниенко за гостите. Отвалява рот напред за Кордаев за 3. За Кордаев пропуска борба за Бранда Янг и трябва да има нарушение от страна на играч на Днипро. Янг за Йордан Минчев и тук има мощна забивка на Данчо Минчев, даваща 5 точки аванс за Левски Лукойл. Тайм-аут веднага за Денис Журавлев. Прекрасна работа тук за домакините. Всичко се разви както трябва в това нападение, като изключим естествено борбата на Корниенко. За щастие обаче след това за Кордаев пропусна тройката. Бранда Янкова я тръгна напред и намери Йордан Минчев, който заби мощно. Забавиха се тук гостите с това да фаулират Бранда Янг, което впоследствие се оказа възможно най-доброто развитие на атаката за Левски Лукойл, даваща две владения на топката преднина за тима и все по-малко и по-малко време до края. 15,4 секунди има за има до края на срещата. Левски Лукойл води с 5 точки. Сетия на 76 подкрепа и от феновете в залата. Подкрепа, която този отбор с представянето си днес си заслужи. От предно поле отново ще изнесат гостите. Дали също нападение ще изиграят, което и преди малко предстои да видим. Но преди малко Дугът атакува за две точки, така че два ще също. Трябва им тройка на украинците за Кордаев, потно за него залепен Йордан Минчев. Санон сега към Корниенко. Корниенко пробива и няма коши фаул. Има забивка на Корниенко. Тайм-аут за Костатин Папазов. Кара се някой от своите състезатели Папазов за това, че е изпуснал Корниенко в случая на Джайлс Смит. Три точки преди нас за
Левски Лукойл и двамата треньори изчерпаха този момент правото си на едноминутно прекъсване. Важното е сега просто играч на Левски да получи топката. Важно ще е да прецени Папазов и неговия щаб, разбира се, откъде да се изнася тя, дали от предно поле или от задно. Успяваме да видим какво чертава Папазов, но ще видим всеки момент на къде ще се отправят неговите момчета. От това ще зависи, разбира се, каква е комбинацията, която ще се изиграе. Но, както ви казвам, най-важният играч на Левски да получи топката и след това да внимава с първото подаване, освен ако не бъде фаулиран веднага. Тъй като подозирам, предполагам, че ще опитат капан състезателите на Днипро. Шундел замени Корниенко заради играта в защита. От предно поле ще изкарват играчите на Левски Лукойл. Асен Великов отива да изнася топката. Много, много изключително важен момент от развитието на двубоя. Тимофенко срещу Великов, разбира се, висок състезател срещу Великов. Той намери начин да подаде бранда Янк. Там е дублиран Янк и нарушение на Тимофенко. На ръба бяха домакините да им бъдат отсъдени 5 секунди. Тук при изнасянето на топката в точния момент, обаче Великов успя да подаде на Янк, който пък се бе освободил от дългът. След това най-доброто бе, разбира се, че изтекоха 3 секунди и Бранда Янк бе фаулиран. Максим Корненко замени Станислав Тимофенко, който напуска за 5 лични нарушения за Левски, Смит и Минчев вместо Чита ми Райан Райт. Янк, точен е Бранда Янк. Разликата отново става 2 владения. Папазов казва на своите да се върнат в задно поле. Естествено и разликата не е маловажна, тъй като при равенство в показателите между двата отбора ще се гледа именно, ще гледат именно преките сблъсъци. Получава Корниенко тук. Каква работа на Джал Смит? Пас към Костов. Костов бе фаулиран. И то, честно казано, изключително грубо, спокойно мога да отсъдят и неспортсменско решение тук на Шундел. Стори мисля, че избута доста грубо Костов, а и Костов може би малко преигра, тъй като сега двамата се поздравяват с усмивка. А два наказателни удара за Костов, възможност разликата да бъде покачена. И след това има само една секунда за гостите, за която няма как да се случи нещо, така че ще можем да поздравим Левски Лукойл с първата победа в Европа този сезон. Срещу един много добър съперник, който пък съответно допуска трета загуба и ще остане на последно място. Костов с два успешни опита. Една секунда има до края. Ще получи Санон и тук с много, много дълга и неуспешна трава за Исус Санон. Така Левски Лукойл се умява да постигне първата си победа в купата на ФИБА Европа. Този сезон побеждава украинския Днипро с 85-78 след по-силна последна четвърт. По-силен завършък на двубоя за сините, които изоставаха с една точка след края на третата четвърт. Последствие обаче се умяха те да извоюват успеха, който е много важен и запазва надеждите и шансовете на възпитаниците на Кости Папазов да продължат в следващата фаза. Естествено, задачата няма да е никак лесна. Следващата седмица тук ще гостуват Смоки Мински отново. Левски Лукойл ще трябва да търси победа и над този белоруски съперник, за да остане в играта преди гостуванията. Двете гостувания, които предстоят в Украина, поздравяват сега играчите на Левски и феновете в зала Универсиада. Най-резултатен за победата в крайна сметка е Бранда Янк с неговите 18 точки и 17 записа
Чавдар Костов. А с 12 е Йордан Минчев, 14 има и Ран Райта. 10 от тях през второто по време, когато Ран Райт започне много силно. Трябва естествено да отчетем чудесната игра на Джао Смит. 7 точки, 10 борби, 4 чадъра и 3 откранати топки за Джао Смит. Много полезен в някаква фази на играта. Много полезен в защита бе Джао Смит. Не само с това, че правеше чадъра и крадеше топки, но и с моментите, в които помагаше на своите отборници и пречеше на добри стрелби на съперниците, което последствие се оказа и успешно и донесе победата за Левски Лукойл. Всъщност, моля да видите, 4 откранати топки, тъй като и последната няколко секунди преди края бе такава от страна на Джайлс Смит. За гостите в крайна сметка най-резултатен бе влезли от пейката Анатолий Шундел, който завърши с 17 точки в своя актив, 4 тройки на неговата сметка, 15 точки за Максим Корненко, 14 за Максим Закордаев и 12 за Хенри Дугът. Като цяло, наистина много хубава, много важна победа за Левски Лукойл, с която е първа и която Кости Папазов преди двубоя искаше много, за да бъде възнаграден трудът на неговите състезатели, за който той ги хвали от началото на сезона. Тази победа трябва да отчетем постигната без Христо Захарев, което със сигурност скъси сериозно ротацията на сините. Сега виждам, че Костатин... Чудесно играха Левски. От отдавна беше, имаме време. За баскетбол. Не мога да ви пиша колко съм щастлив. Знам, че този мач като победа, окей, добре, награда,